Чет на Константин Иречек блестящо бъдеще в класическата филология. Но той има и други интереси. Героите на неговото детство – Ливингстън, Джон Спик, изследователи, откриватели на нови земи, на нови народи. Едва 11 годишен Иречек започва да списва илюстрован вестник, статии за насекоми и за древногръцки храмове, статуя на Рамзес, името на Клеопатра, изписано с египетски иероглифи. Кирилската азбука, статия за европейска Турция. Българите. Много хора смятат, че европейска Турция е населявана само от турци и сърби, но славяните в нея се разделят на два народа. Сърбите наброяват 2 милиона и 600 хиляди души, българите 3 милиона и 500 хиляди. През 1871 година баща му Йозеф Иречек става министър на изповеданията и просвещението. Правителството бързо пада, бащата е подложен на нападки във вестниците. Синът Константин Иречек на подигравките на съучениците си. Виена ми е дошла до гуша. Имах доста неприятности от страна на своите виенски колеги, които след 8 годишно приятелство се побъркаха изведнъж. След злополучното министерстване на бащата, семейство Иречек се премества в Прага. Пръв тук пристига Константин, за да продължи образованието си. В Пражкия университет той е добре дошъл. Мнозина помнят неговия дядо, бащата на майка му, Павел Шафарик, един от големите слависти на епохата. До тогава Иречек рядко е идвал в Чехия, и то най-вече в градчето Високе Мито, родно място на баща му. Единственият му детски спомен от Прага – гледката от университетското жилище на дядо му към сивите кули на Тинския храм. Константин Иречек се записва във философския факултет. Южните славяни интересуват все повече Иречек. Пътува в Сърбия и Далмация. Запознава се и с българи, живеещи в Прага. Двама от тях – Васил Стоянов и Марин Дринов, основатели на Българското книжовно дружество. Иречек е вече доктор по философия и частен доцент в Пражкия университет. Неговото верою – бене вихсит, кви бене латуит. Добре е живял, който добре се е криел. Изглежда да е намерил идеалното убежище. Но само на пръв поглед. Университетските интриги не са по вкуса му. Още една причина да замине за България. Моят календар. Съседът ми Шоп вече изяде половината чушки, окачени до вратата му. Ерго половината зима мина. Почнах да пиша отделни биографични чертици за тукашните хорица. Галерия от новобългарски типове. Кроех да напиша сатирична новела. Ала где време? Наистина след няколко години ще излезе книга за един съвременен българин, но там Иречек е не автор, а герой. О, добър ден, бай Иречек, как си, добре ли си? Не ме ли познаваш?
Иречек е познавал подобни новобългарски типове от годините в България. Бележка в дневника за някои депутати в парламента. Седят и дигат ръце по команда. От 15 франка, които получават дневно, харчат едва 1 франк. Ядат лук, хляб, пият ракия и живеят в миризливите ханища. Купуват си волове и така нататък. За тях това е рай. В цялата камара едва има 12 души, които биха могли да работят по някой законопроект. Само празни приказки, откъслечни полунаучени неща в чужбина, никаква идея как работите да се оправят. Бъдещите поколения ще се срамуват от стенографските протоколи на сегашните народни събрания. Пред митрополията изгубих в калта единия си галош, пак биде измъкнат от благочестиви християни. Отидох у продавача на мебели. Хубави работи, ала страшно скъпи. Въпреки високите цени, в стаята му се появява маса, направена от немски дърводелец, канапе, шкафове. Подмятанията за разточителност, за твърде високата му заплата го дразнят. Европеецът, когато взима 10 000 франка, иска да живее за 10 000 франка. След Пладне отидох в Александровската градина. Чешки парчета, княжеския марш, хоро. 3 крачки напред, 2 крачки назад. И аз играх малко. Представят в хотел България Шилеровите разбойници. Разбойническо представление. 8 франка едно място. Беше обаче препълнено. Даде се концерт в залата на Народното събрание. Много елегантно общество, невиждано в София. Една музика, която пренася човека на запад. След концерта писах до 3 часа за ранта своя основен училищен закон. Дойдох в България с флегматичен, спокоен темперамент, а сега съм станал нервозен. Постоянна борба на оптимизма с песимизма. Съжаление за изгубената научна кариера. То ме обхваща всякога, когато надзъртам своите книги. Ние, можещите, водени от незнаещите, вършим невъзможното за кефа на неблагодарните. И сме направили толкова много, с толкова малко, за толкова дълго време, че сме се квалифицирали да правим всичко от нищо. За мен най-лошото в България е чудесното наслаждение, което имат тук хората, да се преследват един друг и да развалят един други му работата. 13 декември 1881, Константин Иречек. Този цитат от дневника е изключително популярен и може да бъде видян на най-неочаквани места. Но в оригинала на тази дата намираме само втората част от него. Що се отнася до първата част на цитата относно можещите, водени от незнаещите, не намираме подобна записка никъде в български дневник. Може би е другаде из огромния архив на Иречек. Или просто му е приписана. Въпреки това много българи избират този цитат